И така, здравейте хора, аз съм Думар, както вече знаете, и днес ще играем Майнкрафт, но с един мод, който сега ще го видите. Да, аз изтеглих мода от MCP Master. Там освен модове има и други неща, т.е. има мапове и скинове. Сега ще ви го покажа. О, тук съм си запазил и от миналия мод. Не го намирам, ще ви го покажа когато го намеря, тъй че за сега чао! И здравейте хора, пак съм с вас и разбрах как да направя този мод. Има два вида компютри. Едното е лаптоп, ето. Не знам защо се промва от някакво различно, което по YouTube. Да, това е много готино, т.е. може да си направите като стаичка на Creative и ще бъде много интересно, имате компютър в нея. Ето го, как изглежда на столния компютър. Тук има... Това малко ми прилича на лице на Creeper. Да пробваме да го включим. Ще пробвам някъде другата да го направя. Ето. Ето. Компютър. Инфо. Ето има информация. Има и да го затвориш. И апс. Има интернет, YouTube, Facebook, Twitter. Ето да отворим, например, интернет. Има Google, обаче на бразилски. Смятам да сменя езика. И си работи перфектно. Това е... На мен лично много ми харесва. Искам да пробвам да се потърся себе си. Мисля, че не може да се отвори азбуката. Да, не може. Има и дори Facebook. И Twitter. Да, този мод е много интересен. Не знам защо обаче на лаптопа не се получи. О, това е зомби с броня и кръв. Да, много интересно, бяха нещата само на компютър, което е тъпо. Освен този мод искам да ви покажа и един друг мод, който е с видове TNT. Мисля, че ви добавяше 12 вида. Да, сега ще ви го покажа. Ето това е TNT+. Чакайте да си взема и запалка.
няма да го сложа тук, защото тук скорото няма се лечи толкова. Ето тук. Мисля, че ще е добре. Уха. Мисля, че да. На 100% е доста по-голямо от нормалното TNT. Сега да видим това Mineral TNT. Него си го спомням, че беше много по-ефективно, ако е по-високо. Ето, перфектно. Тук имаме даже и планина. Ето, тук ще го направя. Ето, вижте, то прави така, че да стигнете до Bedrock. Или до определена... Тук обаче ми направи единична дупка. Виждате какво става само с две такива. Да, това е много интересно и ти го прави само надолу, което е още по-годино. Тоест, ако искаш да си направиш някаква пещера или нещо такова, това е, може би, най-ефективното за тази цел TNT. Може би тук ще по-добре да го направя това. Това какво е? Стар TNT. Това ти го прави няколко TNT-та. И някак си, наистина ми изглежда малко все едно става звезда от Майнкрафт. Това TNT прави обратното на разрушението. Ти прави къща. Ето тук ще е добре да го сложа. Ето правите ви една хубава къща. Обаче сега има дърво в нея. Което е лошо. Ще пробвам да го направя някъде, където няма да е проблем. Ето тук, може би... Не пропадна гравела, но все пак. Да, така изглежда къщата, само дето гравела тук не пада. И честовете имате такова решение да обзаведете две легла. Както и тук имате врати, за да се направите. Да, и къщичката е много хубава. Това е хубава къща за survival, Да, за миналия епизод, който беше survival, искам само да съобщя, че си намерих къщата. Леле, тук има... Това зомби като мини, трябва лето някак много странно зомби. Това е оръдие. Ево, тук ще бъде много яко да го направя. Къде го изстреля? Уау! Ето, виждате, взриви се там. Дали мога да се прави повече от веднъж? Това са взривяващи топки. Снежни топки. Много интересно това оръдие, което е. Изстрелва снежни топки, които се взривяват. Хитро е. Ето това, не съм сигурен точно какво правеше. Мисля, че прави море. Или не, прави... Това според мен е безмислено. Remote TNT. И сега какво да братва? Може би пак. Мисля, че се сетих какво става с него. Ще пробвам да го направя. Може би отдалече се получава същото Remote TNT.
И сега да пробваме. Да, получава се и отдалеч. Това е доста добре, ако примерно направите някой капан. Сега ето това е едно от любимите ми TNT-та. И така, хора, извинете се тази пауза. Да продължаваме с TNT-тата. Добре, както казах, това е едно от любимите ми TNT-та. Всичко около него става на LED, доколкото си спомням. Виждате. Да, не обхваща много голямо пространство, но пак е интересно. А дали надолу е TNT? Има два реда TNT. Нека пробвам да го запаля. Не TNT, а има два реда LED. Това ти прави като малко море, мисля. Мисля, че обхващаш и голямо пространство. О, да, той е горе-долу колкото леда. Лежи TNT-то, въобще не си спомням какво правеше, но мисля, че то беше леко безмислено. Окей, сетих се. И прави доста голяма експлозия. Как не сече. Виждате как се получава доста интересно. Има някакво като фигура е образувано. И е странно. Виждате ли как е не е като обикновена експлозия на черти. Да, хора, това беше от този мод. Те всъщност бяха два мода. До скоро. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре. И вижте миналите клипове и на тях им дайте палец нагоре. Чао!